по днескашната презентация, която сме подготвили, а тя е на темата свързана с продуктите. Вече ги имаме всички налични при нас, което е добре. Ще поговоря за, отново разбира се, акцента ще бъде трансдермалната технология и в частност някои особености на кожата като орган в нашето тяло, така че да сме наясно защо, какво и как се случва с пластирите и с техните съставки. Отделно от това ще поговорим малко по-подробно за начина на приложение и ще акцентирам на две от съставките. Това е корейския червен женшен и омегата, които всъщност ги намираме в повече от един продукт и са много важни от тази гледна точка, защото ние ако познаваме тях дори само като състав и свойства най-вече, ефекти, ще можем много по-спокойно да надграждаме всеки един от останалите продукти. Така, сега, мисля, че виждате моят екран всички, нали? Виждате ли екранът ми добре? Да. Добре, аз ще използвам и ще карам сега тогава по презентацията вече, като шервам екрана и оттам насетне вие да можете да следите какво ви говоря. Така, да, ще има накрая възможности винаги за въпроси и за отговори. Отделно, че вчера получихме вече доста въпроси, на които днес на голяма част от тях ще можем да отговорим. За някои лови ще чакаме и ние съответно информация от колегите от Турция. Така, значи в началото съвсем накратко отново ще премина през основните методи, по които в нашето тяло попадат различни активни вещества и субстанции. Да. Ако искате нещо да кажете, моля ви се, само тогава активирайте микрофоните си, защото през останалото време, ако те са активни, чуваме всички някакви шумове около вас, така че молбата ми е да заглушите микрофоните и да ги активирате, когато искате само нещо да кажете или пък да питате, така че да не се получават такива паразитни шумове. Така. Към момента основно три са методите, по които в нашето тяло попадат различни активни субстанции. Това е най-масовия разпространен, това е оралния начин на приемане, т.е. през устата. Разбира се, най-често е използван от всички нас и правим най-често аналогии точно с него. Вторият метод е инжекционният, по различни начини, на различни места, чрез обождане в тялото ни могат да бъдат въвеждани активни вещества, биологично активни вещества. И третият е чрез така наречените вливания. Това е основно характерно за лечение в болнични заведения, в амбулаторни практики и така нататък. И при него най-бързо активните субстанции попадат директно в кръвния ни ток и имат максимално бърз ефект. Освен тези три вече, активно напоследък, навлезе и четвъртият метод, така наречения трансдермален път, т.е. през кожата. Трансдермално означава през кожата. Като той, разбира се, известен от много години, но в края на миналия век започнаха вече активни лекарства, най-вече, които да се въвеждат в човешко трансдермалния път. Така, сега, тук ще направя малко повече разяснение от обикновено, за да бъде ясно нещо, което после ще си говорим, особено за някои от пластирите, а то за всичките, разбира се, се отнася, но особено за Тин плюса, а именно как точно преминава през кожата активното вещество и какво представлява, разбира се, самия пластир. Сега, това е по-краткия вариант на презентацията, в големия вариант там има и видеа и така нататък, но сега само ще припомня следното. Значи всеки един пластир е изграден от няколко различни слоя като структура. Сега ще ви покажа тук на базата на един от новите пластири.
Така, най-отвътре, това, което отлепваме, не знам, виждате ли ме мене или само екрана с презентацията? Само екрана с презентацията. Да, окей. Сега ще излезе от нея. Така. Сега вече би трябвало да ме виждате и мен, нали? Не. Така? Да. Сега, показвам. Значи най-отвътре, всеки един пластир, като отлепиме хартийката, предпазващата, има така наречения адхезивен слой. Тоест, лепкащ слой, чрез който, поставяйки го върху кожата, той се залепва, остава там. Това е така наречения адхезивен слой. Най-отвън, това, което е към дрехите, е така наречения защитен слой. Тоест, той предпазва сърцевината на пластира от околното въздействие на дрехи, околна среда и така нататък. И по средата между тези два слоя, между външният и между адхезивният, се намират обикновено няколко до 7 слоя, наслоени така наречените наночастици или носителите на активните вещества, които се намират в пластира. Така, това защо е важно? Когато поставим пластира върху кожата и го поставим и го залепим, от топлината на тялото средния слой се активира и започва да прониква през кожата. Така, сега, тук отново ще ви покажа вече една снимка, една диаграма по-точно. Вижда ли се добре така? Да. Така, горе-долу това е един 3D модел или схема на човешката кожа. Сега, за нея трябва да знаем много. Тоест, човешката кожа е органа, с който ние основно работим, обяснявайки за пластирите и за техният ефект. Кожата е изградена от няколко слоя, най-повърхностно навън е поставен така наречения епидермис. Това е най-тънкия, най-външно разположения слой, през който, всъщност върху който ние залепваме пластира. Той се поставя ето тук отгоре. На него се виждат космите, които знаем, че са ни проблем при поставянето на пластира, затова там трябва да бъде винаги обезкосмената част и така нататък и така нататък. Нали? Епидермиса, това е тази тъмна ивичка, която се виждате, най-повърхностно разположение, като този слой, който е навън, вече това е изграден от мъртви клетки. Те вече са умъртвени и те отпадат. Т.е. това е причината този слой отдолу нагоре винаги да се обновява и най-повърхностно разположените клетки да отпадат, защото това са мъртви клетки. Това има значение, когато поставяме пластира, особено казваме, нека да е чиста кожата, т.е. скоро да сме почистили, което означава да сме премахнали механично този повърхностен мъртъв слой клетки, защото той пречи последствие на пенетрацията на веществата. Така, важно друго нещо. Тук под този слой, ако виждате добре на схемичката, се виждате множество малки сини и червени линии, които отговарят на кожните или случая вече в дермалната част. Това са така наречените капиляри, най-малките съдове, които се намират тук разклонени дълбоко под епидермиса. Тук става обмяната между веществата, които проникват през епидермиса и попадат в кръвта. Така. И вече много по-надолу се намира подкожието, това е масната тъкан на подкожието, по-големите съдове и така нататък. Но нас ни интересува ето този участък от кожата, между епидермиса и веднага подлежащите под него капиляри, малки кръвоносни съдове, с чиято помощ се настъпват разнасянето на веществата от кожата към цялото тяло. Разбира се, пак казвам, тук имаме космените фоликули, в тях се отварят масните жлези, тук там тези пори пък са на потните жлези, които се намират малко по-ниско, но отделно в кожата, тук вече ще се махна, ще отида на презентацията. Така, сега виждате ли добре всички? Да. Така.
Вече тук имаме една малко по-схематично представена повърхностната част на кожата, това за което говорих. Ето ги активните съставки, които са на входа на кожата отвън, от към пластира. В кожата има така наречените микроканали, това са едни пористи образования, през които тези активни вещества могат да попадат в мястото, където се намират тези малки капиляри. И съответно методът на преминаване на това активно вещество директно в капилярите, без да се губи никаква доза от веществото, е така нареченият трансдермален път. Това разбирате ли го всички? Тоест имаме веднъж активно вещество в пластира, то преминава през тези канали, микроканали, между клетките на епидермиса и попада тук под епидермиса и образува нещо, като да го наречеме депо. Тоест място, в което има по-голяма концентрация от тези активни съставки, преди още капилярите, в частност кръвта от тях, да започне малко по малко да ги улавя и да ги разнася вече в цялото тяло. Така, тези активни съставки са поставени в едни наночастици, като един вид, да го кажем, като капсули, които ги предпазват, докато те преминат през епидермиса и по този начин пък може да влезе тук в кожата и в подкожието различни молекули, които са или по-големи и няма да преминат, ако не са в наночастици, или са, там вече има значение дали са разтворими в мазнина, дали в вода и така нататък, но като цяло наночастицата е един вид транспортната система, която подпомага преминаването на активната съставка и тя да остане тук, преди капилярите и кръвта да я уловят и да започнат да транспортират. Така, тези няколко елемента са много важни. Сега, ще си позволя малко да навлезе по-подробно, но това също според мен е адски важно и всеки трябва да го разбере. Този процес на пренасене на вещество, каквото и да е било то, през различни среди се нарича дифузия. И тя е процес на спонтанно преминаване на вещество, концентрация, част към място или област с по-ниска концентрация на съответното вещество. По този начин, без да се хаби енергия, без да се хаби някаква друга да има други загуби, се осъществява един пасивен транспорт през епидермиса на различните активни вещества. В случая на нашите пластири това са различни витамини, микроелементи, хербални съставки и така нататък, за които ще си говорим след малко. Така че имаме кожа с нейните елементи, дифузия като процес, който трябва да определиме и да го обясниме какъв е. Така, защо е важно това? Защото съответните параметри на този процес, наречен дифузия, преминаване, имат значение. Това е с каква скорост преминават тия вещества през тази среда, на каква площ е разположен пластира. Тоест, едно е ефекта, който ще постигнем при пластир с такава големина, каквато го показах преди малко, или на пластир, който е с по-малък диаметър. Така че това трябва също да се има предвид и да се знае, че скоростта зависи, тя е определена от разликите в концентрациите, т.е. когато поставим, образно казано, пластира върху кожата и го залепим там, в началото пластира ще отделя за единица време доста по-голямо количество, много по-голямо количество за единица време активно вещество, отколкото да речеме след няколко часа, отколкото след един ден. Защо? Защото в началото, когато концентрациите от двете страни на кожата са различни и разликата е много голяма, бързината на преминаване е по-голяма. Скоростта на преминаване е по-висока. Тя зависи, разбира се, от температурата. Не случайно, които от вас вече имат опит, особено с женшен съдържащи пластири, знаят, като го поставим и ни напече слънцето през дрехата,
казваме, че започва пластира да ни пари. Нали, това сте го усещали много пъти. Или пък нещо почва да занимаваш с някаква работа, спорт и температурата на тялото се повиши и усещаш пластира малко по-силно в такъв момент. Това има голямо значение, пак казвам, най-вече по отношение на тази скорост на дифузията. Тя зависи от температурата на околната среда. И зависи, отново казвам, от големината на пластира. Тя ще бъде по-голяма за големите пластири и по-малка за малките по размер пластири. Така, мисля до тук да спра с тия подробности, но пак казвам, те са важни, ще се връщаме периодично към тях. Продължаваме с самата презентация. Отиваме вече на самите продукти, които за момента са 8 на брой. Всичките те, използващи трансдермалната терапевтична система като преносна среда, и всичките до един с състави, които са повече от 4 и нагоре различни съставки във всеки един пластир. Някои даже стигат, ако не се лъжа, до 10, 12 и повече съставки в един пластир. Това също трябва да е много важно и всеки един да му обръща внимание. Нали? 8 продукта, всичките са с повече съставки и съответно всичките са на базата на тази трансдермална терапевтична система. Така, започваме един по един. Няма да ги карам подред. Нали? Нещо, което е изключително важно, ви казах в началото. Сега, ако не се лъжа, в 5 от 8-те ни за момента продукта се намира и се съдържа червен или корейски женшен. Значи той се намира в Vita+, в G1 и Body Plus няма. Значи в 4. 4 продукта съдържат женшен. Червен корейски женшен. Затова първо искам да ви кажа няколко важни неща, свързани с червения корейски женшен като съставка. Значи той има 7 доказани ефекта, говоря доказани на базата на много медицински проучвания и съответно изведени като основни приложения. На първо място той е един много мощен антиоксидант, т.е. намалява нивото на оксидативния стрес и има антиинфламаторно действие на базата на доказано понижение на плазмените маркери на възпаление. Т.е. той има антиоксидативен ефект. Антиоксидант. Второ, подобрява функциите на нервната система, като повишава чувството за спокойствие и настроение, както при здрави хора, така и при болни с доказани дегенеративни заболявания, като Алцхаймер, Паркинсон и други такива тежки заболявания. Трето, подобрява симптомите на половата дисфункция, по подобно на виаграта начин. Всичко става въпрос тук обаче за женшена също. Това е третата му група ефекти. Четвъртата, той е мощен имуностимулатор, т.е. повишава силата на имунния отговор при пациенти както с злокачествени заболявания, така и при пациенти след вакцинация. Т.е. той има доказано положителен ефект върху имунната ни система. Следващият му ефект има тумор предпазващо действие. При някои видове злокачествени заболявания той има протективен ефект, доказано такива. Не на последно място, силно енергетичен ефект, т.е. подобрява състоянието на хронична умора и дава допълнителна клетъчна енергия. И седмата група ефекти на корейския женшен е по отношение на метаболизма и в частност подобрява секрецията на инсулин и повишава проникването на кръвната глюкоза в клетките, т.е. улеснява ефекта, който иначе инсулина прави в нашето тяло. Той е единственият хормон, който подпомага кръвната захар, т.е. глюкозата от кръвта да проникне в клетките. Това са тези 7 доказани ефекта на корейския женшен. Това го имам като извадени слайдове, ще ви го кача след края на това обучение в
Facebook групата. Използвам тук веднъж да ви кажа, който не се е регистрирал там, нека да го направи, защото там ще бъде постоянно, тя ще бъде само за представители, за активни представители на Доктор М и съответно там ще стои много информация, която всеки един момент ще имате свободен достъп до нея. Така че да използвате както за работата си с продуктите, така и за работата по-нататък за хората от вашия екип. Така, Vita Plus, почвам вече един по един, е основно съдържащ женшен, заедно с сребърни олии, германи. Сапонините всъщност това е съставката, от която ние си правим колаген. Така. Ще кажа направо какво най-често като приложение има Vita Plus. Значи пак казваме, в него е женшена, за който говорих достатъчно, сребърните иони, Германия, които познаваме достатъчно добре, и колаген. Значи, той е най-общо казано, тук са изредени, разбира се, много подробно всички възможни негови приложения, но аз ще ви го кажа така простичко. Навсякъде, когато ви трябва, или при всеки един човек, при който ви трябва енергетичният ефект на женшена, да подобрите състоянието, усещането на човека и има болки, породени от някакъв най-често мускулен проблем, който е свързано с колагена, това е пластира за избор при такива пациенти и при такива хора. Отделно, разбира се, не трябва да го подценяваме ефекта, който жените особено добре търсят и харесват, а именно стимулирането на колагена в кожата и в подкожието. Така че Vita Plus, той затова се така и нарича, дава енергия, витализира тялото и кара кожата да изглежда по-добре. И подпомага да не се чувстваме уморени и да намалим хроничната мускулна болка. Мисля, че това е достатъчно. Всичко останало тук в презентацията е изброено, върши работа, но то вече е частни такива случаи, в които може да се коментира конкретно. Всеки един от вас може да си ги прочете. Така, нещото, което е изключително важно и за всеки един пластир, ще го казваме, това е начинът на приложение. Първо, когато си поставяме пластира, е хубаво нашите ръце да бъдат чисти, нали, за да няма възможност да залепне нещо по пластира и оттам да опорочи адхезията. Затова премахваме повърхностния защитен слой, поставяме пластира върху суха, чиста, неокосмена част на кожата ни и препоръката, която тук вече колегите от Доктор М ни даваха, е по-добре пластира да бъде сменен мястото му на апликация, да не е едно и също през цялото време на приложение. Тоест, днес ще го сложим на едно място, утре ще го сложим на симетрично от другата страна на същото място на тялото и така нататък. Тоест да оставяме възможност кожата, където е било поставен вече пластира, да се малко да си отпочива. Защото това, което ви показах преди малко в началото, а именно, че в подкожието, там където са капилярите, се образува едно временно депо от активните съставки, те затова действат и след като махнем пластира, това депо трябва да го сменяме от време на време, да не е едно и също място, за да може да се потенцира ефекта. Така, този пластир се използва до 48 часа, след което опаковката се затваря плътно с ципа и го оставяме до следващия път. Сега, тук ще използвам още нещо да кажа важно, имаше го и като въпрос по отношение на приложението и колко време трябва да стоят пластирите, изключая Team Plus, за който ще говорим след малко подробно и обстойно. Всички пластири, заради скоростта, за която ви казах в началото на дифузия, имат ефект между няколко часа до 48 и повече часа върху човешкото тяло. Но, когато искаме да използваме пластир за някакво състояние, което не е свързано с болка, не е свързано с някакво бързане да постигнем ефект, то добре е да го оставяме да стои поне между 24 и 48 часа. Това изключвам единствено двата кръгли малки пластира, които са Омега Плюс и Епифиз Плюс. Те се сменят категорично на 24 часа. Всички останали пластири могат да бъдат сменени на по-голям интервал от време. С изключение на ситуации, в които гоним
по-бърз ефект, най-вече по отношение на болка или по отношение на някакви доказани недостатъчности, т.е. липса на витамин, липса на микроелемент. Това разбрахте ли го? Да. Да. Окей. Това ще го повтаряме така или иначе, ще го научим всички, без да се налага специално да го обръщаме кой знае какво място. Така, местата на приложение са дадени, ето, виждате ги много подробно. Съвета е, веднъж ако поставим вляво на подбедрицата, следващия пластир да го поставим вдясно и така да редуваме местата за апликация, за да можем да даваме възможност на кожата да си почива. Това има значение също. Така, следващия, това е Gym Plus, това е, казал съм ви вече неведнъж, най-богатият като състав пластир по отношение на въздействие върху кости, стави и костно-ставна болка. Имаме джинджифил, куркума, хондроитин и глюкозамин, колаген, МСМ, канела, отново червения корейски женшен, алое и сребърни иони. Така, понеже имахме въпрос за състава и най-вече за концентрациите на всеки един от съставките, този въпрос аз много го харесвам. Това беше първият въпрос, който някога зададох на представителя на компанията предишната, в която бяхме и така и не получих отговор. Сега съм го създал този въпрос към колегите в Доктор М и надявам се в най-скоро време да получа тая информация, но тук веднага казвам нещо, което е адски важно, да го знаете по принцип. Когато сравняваме продукт, който е под формата на трансдермален пластир с продукт, който е перорален или инжекционен или така нататък, има разлики в концентрациите и в количеството на активните вещества, много ясно защо. Пътищата на приложение са различни и съответно биологичната бионаличността е различно достижима през всеки един от тези начини на приложение. И за това не е необходимо да сравняваме, дори е грешно да сравняваме, ако кажем, че тук глюкозамина е 300 мг, а пък в една таблетка през устата има 1000 мг, да кажем, ама това е 3 пъти по-слабо, това въобще не е така. И не случайно, аз това си мисля, една от причините, голяма част от пластирите, не само нашите, а въобще всякакви други, да нямат описани точно милиграми. Но конкретно за милиграмите на нашите продукти аз съм помолил и се надявам да бъдат предоставени в най-скоро време и да ги обсъдим през следващото такова представяне на всеки един от вас. Така, иначе за Gym Plus, това е продукта, който използваме при случаи най-вече при различни, ето ги тук описани, болки по тялото, свързани най-вече с натоварване върху стави и опорно-двигателен апарат. Ето ги пак местата на приложенията на Gym Plus. Така, следващият продукт, това е Body Plus. Той е с най-богатия възможен само витаминен състав. В него няма женшен, но има достатъчно... има женшен, бъркам, има женшен и съответно има комбинация от много витамини, от групата на витамините група В, витамин Д, витамин С и така наречените BCA аминокиселини или разклонено-верижните аминокиселини. Съответно, той се хора при спортисти дава всъщност дневния витаминен прием и съответно подобрява много тяхната виталност и подобрява много техният имунитет. Отново, голям, широк пластир, подобен на всички от предишните два, за които говорих, Gym Plus и Vita Plus. Приложенията му: спортисти, при жени с анемия, при стрес, при бременност заради фолиевата киселина, при различни ситуации на проблеми с паметта и така нататък, ще си ги прочетете, няма нужда да влизам във всеки един подробно като приложение. Така, преминаваме към следващия интересен продукт, това е Epiphyse Plus. Защо Epiphyse? Защото всъщност това е състава, който идва от нашата епифиза, малката жлеза от ендокринната ни система, която се намира дълбоко в черепната ни кухина. Продукта Epiphyse съдържа 8 активни съставки. Първата 5-HTP, това е 5-хидрокситриптофан.
Втората, това е мелатонин, магнезий, масло от роза, масло от лавандула, валериан, котешки нокът и индийски женшен. Всички тези заедно, най-вече първият 5-хидрокситриптофана и мелатонина, имат пряко значение по отношение на корекцията на така наречения човешки състоянието на сън и бодрствуване. Затова това е продукта, с който най-добре регулираме съня, нарушенията в съня, така също обаче и всички проблеми, свързани с промените в централната нервна система на ниво различни медиатори, каквито са серотонина, мелатонина, 5-хидрокситриптофана и така нататък. Така че имаме приложение при хора, страдащи от различни психологични отклонения, тъй като той успокоява, подобрява ги, чувства се човек доста по-спокоен, подобрява позитивното мислене, има като цяло ефект на щастието, това се дължи на ефекта върху серотонина, зареждани с позитивна енергия. Къде се поставя? Най-често в основата на врата, било то на врата отзад, било то в дясно на около сънната артерия. В някои случаи, нощно време, когато се търси директно най-мощно въздействие върху съня, може да се поставя и между веждите в основата на челото. Един пластир на 24 часа. За всички останали, които трябва, ще казвам, но тук се сменят веднъж на 24 часа пластирите. Така, те са кръгли, малки, диаметърен, понеже имахме такъв въпрос, аз после пак ще отговоря на въпросите от вчера, диаметър е малко под 3 см. И е със специфично лого, аз в момента съм с омега, епифиз представлява подобно, само че тъмно-сиво отцветен пластир и е с логото на доктор М. Така, стигаме до любимия вече на всички ни Тин Плюс, за който ще трябва да ви покажа малко тук няколко неща. Но първо нека да кажем състава му. Много богат, насочен основно като продукти за намаляване на апетита, най-вече на апетита за сладко, и от друга страна съставки, какъвто е капсацина, какъвто е кофеина, гуараната, гърцинията, които имат директен ефект върху обмяната на мазнините и върху масната тъкан. Лептинът, този първи състав, който тук е отбелязан, активно вещество, е хормоноподобно вещество, пептид, който има ефект върху мозъка с цел намаляване на чувството за апетит. Това е нещо ново и нещо важно, което трябва да запомните. Тоест лептина подпомага това да не чувстваме толкова много глад, когато използваме продукта, и това нещо да ни подпомогне усилията да свалим килограмите си. Така, аз казах основното му приложение, помощ при контрол на теглото, при изгаряне на мазнини, ускорява метаболизма, потиска апетита, балансира там кръвната захар и повлиява целулита като страничен ефект. Така, всички няколко вариации на пластира и сега ще излезе от презентацията, за да можем да се видим. Така, виждаме ли се добре? Да. Така, сега ще направим една демонстрация на самия пластир. Тоест, Тин Плюса, дано да се вижда добре, в момента е в една така голяма опаковка, за разлика от другите стандартни опаковки. Предполагам го виждате. Той, който вече си го е получил, най-вероятно го е видял, който не си ги е получил още, ще го види в най-скоро време. Та опаковката на Тин Плюса е по-голяма и в нея, като го отворите, има няколко вариации на пластири. Единият от тях е ето този, който се поставя отпред на корема, това е отворчето, където трябва да се поставим пъпчето. В една опаковка има 10 такива пластира. Освен това има и 5 на брой, колко бяха, или 6, 3, 6. 6 фолия с по 6 така наречени малки пластири,
като те са пак с различна, това как мирише, с различни форми. 2 по 2 еднаква форма. Най-големите, средните и малките от тези така наречени малки пластири. До тук всичко ясно ли е? Значи в една опаковка имаме 10 големи пластира и 36 малки пластира. Сега, тук възникнаха, разбира се, много въпроси, за нас беше интересно и говорихме оная вечер дълго и продължително с колегите ни в Турция. Те също имат някои идеи, тъй като това е доста нова система като цяло пластир. Сега тепърва сме направили старата, да, ето е как изглежда, но тя вече мисли, че не е толкова актуална, тя изглежда както останалите опаковки и затова и цената е била по-ниска, а на новия пакет голяма е всъщност по-голяма и по-различна. Та в момента има там, разбира се, още дискусии по вървия в Турция и ще имаме скоро време някаква вече малко по-подробна яснота по отношение на търговския момент с този продукт, но това, което сега искаме да ви предложим, което така коментирахме на базата на наши разсъждения, стигнахме до заключението, е начинът, по който да бъде представен и поставен този пластир. Говориме за Team Plus. Та, започваме така. Тъй като, както забелязвате, това е доста голям. Ние до този момент такъв голям пластир не сме виждали, не сме ползвали. Препоръката е този пластир, който се поставя на корема отпред, около пъпа, да бъде поставен и да бъде държан на кожата само 8 часа. Което е удачно да се прави нощно време. След което да се маха. Поради факта защо? Тъй като това е голям пластир, за единица време в кожата попада доста голямо количество вещество и при някои хора, ако той бъде оставен дълго време, може да предизвика раздразване на кожата. Някои му казват алергия. За мен това по-скоро е реакция на кожата, защото в пластира, освен всичко останало, се съдържа и капсаицин. Жените, които са сред вас, сигурно знаят. Капсаицина е средство, с което първо, което се съдържа в мексиканските люти червени чушлета. Преди години се използваше, го има като таблетки, пиеха го жените, защяло не щяло само и само да отслабват, защото той има силно термогенен ефект, т.е. кара тялото ни да повиши температурата си, да отделя повече енергия, по този начин оттам да отслабваме. Само че капсаицина, като го сложим на кожата и го държим дълго време, при някои по-чувствителни кожи ще ги раздразни, нали? Почва да става много горещо там. Затова този пластир, пак казваме, се поставя на кожата на корема и се държи 8 часа. Препоръката е това да бъде нощно време, когато все пак през деня, като ходим и се навеждаме напред-назад, сядаме, ставаме, няма да ни е и много удобно с него да ни стои отпред. Така че, схемата, която с Лети предлагаме на вашето внимание е следната. Първия ден на приложение, вечерта, се поставя за 8 часа големият пластир. Сутринта той се сваля и на другия ден чак сутринта, т.е. 24 часа след като сме го свалили, започваме да поставяме по един на ден от тези малки пластири. Като, вижте, те не случайно с различна форма, на опаковките са дадени на различни места, където да бъдат прилагани. Ето, ако ги обърна обратно, може би по-добре се виждат. Най-големите се поставят задната или вътрешната страна на бедрата, там където също имаме натрупване на мазнини много често, особено при жените. Средните, тези, се поставят от вътрешната страна най-често на ръката, може също и на бедрата, а най-малките двата тези тук се поставят или обикновено на ръцете, или някъде по тялото, или на бедрата отзад. Ако първия ден, първата нощ за 8 часа сме поставили на корема големия пластир и сме го махнали на 8 час сутринта, 20, до следващия ден не сме слагали друг пластир, слагаме един от тези пластири за 24 часа. Следващия ден слагаме един от този и третия ден слагаме един от малките. След което като го свалим на четвъртия ден сутринта, до вечерта не слагаме друг пластир, а тогава отново слагаме на корема големият пластир.
Сигурно сега малко ви е трудно отведнъж като го чуете, ще я пуснем като схема обяснена отново в групата, за да можете да го виждате. По този начин, използвани пластирите в една опаковка Team Plus, той ще стига за около 2 месеца на приложение. Това ясно ли е вече? Разбрахте ли го? Да. Да. Окей, ако има въпроси, пак ще ги коментираме. Въпросът беше да започнем с някаква ясна концепция като приложение и да караме нататък. Така, сега. Мога ли да питам нещо? Да. Тъй като съдържа доста енергизиращи съставки, през нощта, ако се поставя, това няма ли да попречи на съня? Ами, ще го видим това нещо. Има логика във въпросът и Лети го ползва вече през нощта и при положение, че тя самата има доста проблемен сън, общо взето си спа съвсем спокойно. Да, защото хора, на които така влияят стимулантите, може да окаже влияние. Това нещо ще го проверим и ще го видим. Разбира се, от опит вече. Тук така или иначе говорим в момента само за препоръки, които на практика още ние не сме пробвали, не сме видяли какъв ще бъде ефектът към пациенти. Да. Така, добре, караме нататък. Омега Плюс, друг любим мой продукт, който вече аз си слагам и си го ползвам с удоволствие. Омегата е другият малък кръгъл пластир от портфолиото, наред с Team Plus-а. Така, ще ви го покажа и него. Какво представлява? Ето го от отворена опаковка. В случая аз съм взимал вече 2. На всеки от пластирите и на големите и на малките, разбира се, има логото на компанията и те са в различен цвят. В един пакет, една опаковка, нека така да ги наричаме най-точно, Омега Плюс има 30 пластира, т.е. за един месец това са 30 отделни пластира за всеки ден. По-нататък, като дойде накрая да отговарям на въпросите от вчера, пак ще се върна, защото за омегата имаше интересни въпроси, които трябва да обсъдим. Така, какво се съдържа в омегата? Имаме омега-3, омега-9. Това са есенциални, т.е. незаменими за нашето тяло масни киселини, извинявайте. Т.е. ние трябва да си ги набавяме само чрез храната. И затова те са важни, защото в нашата територия рядко приемаме риба, морска храна и като цяло в нашата диета в България имаме недостиг на тези масни киселини, затова се налага да ги вземаме отвън. Те са с произход маслото от крил. Това са едни рибоподобни, дребни, такива междинно звено животинки, които аз доста интересно разглеждах, които се подобяват до някъде и като фитопланктона, само че те са по-скоро като риби и са изключително богати на тези масни киселини. Намират се в северните морета, с тях се хранят основно рибите от сорта на есетра, моруна, сьомга и така нататък. Освен омегата, разбира се, в пластира се съдържа витамин Е, витамин С, цинк и 3 съставки, които са от изключително голямо значение и до този момент не сме ги срещали. Коензим Q10 сме го срещали всъщност, но ресвератрол и астаксантин не сме до този момент срещали в пластирите, с които сме работили. Последните два, ако мога така да определя, тези две вещества са в момента сред писъка в индустрията, наречена хранителни добавки в света въобще, и са двата, може би, най-скъпи в момента субстрата, които се използват за производство на хранителни добавки. Ресвератрола е един от най-мощните антиейджинг продукти на базата на неговата антиоксидативна реакция и ефект, а астаксантина пък от своя страна един каротен, който се намира в различни животни, най-вече риби, примерно не случайно дивата сьомга има такъв оранжево-розов цвят, фламингото розовото също има доста от този каротен в тялото си и затова изглежда така. Всъщност това активно вещество е за момента най-мощният известен антиоксидант.
За сравнение, 6000 пъти по-мощен от витамин С и над 100 пъти по-мощен от витамин Е. Така че обръщайте внимание на това, първо за себе си, после за вашите контакти, хора, на които говорите, защото тази комбинация е уникална и никъде другаде я няма към момента. Аз не съм я срещал никъде, а активно търся много неща по въпроса, повярвайте ми. Така че всички хора, особено хората в средна и напреднала възраст, трябва да имат този продукт под ръка винаги. Ефектите му са относно сърдечно-съдовата система, защитава сърцето и съдовете, заздравява ставите, има ефект и върху ставите на базата на подобряването на кръвоснабдяването им, укрепва паметта, фокуса и концентрацията, балансира холестерола и триглицеридите. Може би колегите знаят, другите може би не, да ви кажа. Омега-3 е първото средство вече под формата на лекарство, което се дава при хората с проблеми в холестероловата обмяна. Първото. Това е нещо, с което всеки един, пак казвам, човек в зряла възраст трябва да използва. Къде се поставя пластира? Много казах, той е кръгъл, малко под 3 диаметър. Може да се поставя около врата, при мъже, при жената, може да се поставя около детето. Разбира се, както ни казаха и на нас, поставянето тук има и до някаква степен чисто маркетингов ефект. Вие по този начин привличате вниманието, хората започват активно да ви питат какво се случва, какво е това, защо го носиш и така нататък. Така че аз ви съветвам, когато използвате такива продукти, да поставете ги на място, където може да предизвика интерес и хората най-малкото да задават активно въпроса какво е това. Така, продължавам нататък. Останах още няколко продукта. Мисля, че тук няма нужда от много обяснение. Мен плюс и респективно Ломан плюс са формулите насочени към мъжко и женско здраве. Техният състав отново е изключително богат, съдържат както омегата, която говорих до сега, женшен и наред с това, разбира се, при мъжкият пластир се съдържат и трибулус и други прекурсори на мъжките полови хормони, при женските респективно прекурсорите или това, от което си прави нашето тяло, женските полови хормони. Ефектите при едните и при другите са насочени относно най-вече поддържане на либидо, сексуална функция и желание добро, подобряване на репродуктивните способности, оттам добър афродизиак, както за мъжа, така и за жената. Разбира се, има значение при лечение на някои хронични възпаления, билото при мъжете на простатата, при жените най-вече на яйчници и така нататък и така нататък. Местата на приложение и при двата пластира, респективно Мен плюс и Ломан плюс, е или ляво или дясно отпред на коремната стена, по един пластир, не е необходимо това едновременно, по един. Той може и да бъде разделен на половина, не е необходимо да бъде късан, може и да се използва ножица спокойно, така че може да се поставя или на предната коремна стена, или отзад ниско в областта на кръста, кой както му е удобно. Аз лично бих предпочел да го поставям на кръста, тъй като отпред тук е малко по-деликатна кожа, най-вероятно при сядане, през гъване напред ще се прегъва, не знам. Аз лично предпочитам да поставям пластирите от тази серия на ниско на кръста отзад. Също пак казах, важи и за така. Това е. Благодаря ви за вниманието. Гледах да се хвана в около 45 минути с чисто продуктовата част. Ще затворя презентацията и съм готов с Лети заедно, ако има въпроси да отговаряме, ако ли не, да започнем може въпросите от вчера, които получихме и на които сега ще дадем отговори така. Сега, първо това са една група въпроси по отношение на, най-вероятно от хора, които са работили с други пластири до момента, свързани с това как да убедим съответни потребители, че цените на пластирите на Доктор М са по-изгодни, отколкото на конкурентни компании и в частност най-вече по отношение на Омега Плюс и на Епифиз. Така, сега, тук ще използвам възможността първо да ви кажа нещо друго.
Има едно основно правило, когато се прави така наречения конкурентен анализ. А именно да сравняваме банани с банани. Преди да стигнем до въпроса за цена. Какво се има предвид? Ако сравняваме омега плюс и друг продукт, съдържащ омега, първото, което ние трябва да се дадем като отговор е дали сравняваме продукти с еднакви състави. В нашия случай е не. Отговорът е не. Ние не сравняваме по този начин продукти с еднакви състави. Омега плюс съдържа 8 активни съставки, 9 летино подобрява, спрямо 4 в конкурентния продукт. Като две от съставките въобще ги няма. Това са резвератрол и астаксантин, за който ви говорих. Така че когато се сравнява, първо трябва да сравняваме, да сме сигурни, че сравняваме продукти, които имат еднакъв състав. Това, че и двата съдържат омега-3, не значи, че те са абсолютно еднакви. Второто нещо, когато сравняваме, е самите продукти като такива, в случая, омега плюс съдържат 30 пластира, които са за 30 дни. Сменяме ги, казахме, по един на ден. В другия продукт се намират 27 пластира. Това е 10% разлика върху чисто като количество. Така че цена, която е приблизително еднаква, нали? Едното е приблизително 40-45 евро, другото 45-50 евро, в случая за омегата, малко по, като абсолютна стойност цена по-висока, но на практика, дори само заради това, че в единия имаш 27, в другия 30 пластира, тази ценова разлика вече е ясна защо я има, но пак казвам, винаги трябва да се акцентира върху това какво всъщност има в продукта и какви ползи носи той. В този случай нашия няма място за такова сравнение. Пак казвам, не е изпълнено първото правило да сравняваме банани с банани. Ние сравняваме, нали, банан с някакъв друг плод. Или двете са плодове, но едното съдържа едно, другото съдържа друго. Така, по отношение на епифиз и мелатонин, мисля, че отговорът е почти същият. Епифиз се съдържат в пъти повече продукти и съставки. Имаме валериана, която има допълнително такъв ефект върху съня и върху спокойствието. Имаме 5-хидрокситриптофан, имаме магнезий. Тоест това е уникална комбинация, която за да я постигнем в другите продукти трябва да използваме минимум 2, да не кажа и повече. Пластира от различни видове. И разбира се, отново имаме разлика и в количеството. Епифиз плюс 30 пластира, в мелатонина са 24. Така че тук разликата е дори повече, отколкото в омегата. Това са 20%. Мисля, че този отговор би трябвало да е ясен и изчерпателен по отношение на ценовото предимство. За останалите пък продукти като цяло от портфолиото, мисля, че въобще няма нужда да се говори. Защото и Vita Plus и Gin Plus са приблизително, пак казвам като състав, да не говорим колко по-богати и по-добри, но като ценово съотношение близо 2 пъти по-добре излизат по посока на нашите продукти. Чисто ценово. Така, най-вече въпросите са за омега и епифиз, казахме. Какво е съдържанието на глюкоза, мини-хондроитин в Gin+? Уви, не мога да дам отговор към момента. Подал съм го това като въпрос за цялото портфолио. Надявам се в най-скоро време да ни изпратя такава информация, но пак казвам, тук много важно е да диференцираме, че не може и не е редно да се сравняват концентрации на продукти, приложени по трансдермален път, с такива по орален, инжекционен или инфузионен път. Така че това не го допускайте като грешка и по-нататък, като тръгнете да сравнявате по принцип едно и друго, отново сравнявате несравними неща. Така, как се усвоява витамин D от Body Plus без наличието на витамин К? Така, в продукта Body Plus има витамин D в неговата активна форма. За да се усвои витамин D в активната си форма, не му трябва нищо друго. Тоест не е необходимо да има витамин К.
И то в частност витамин, ако трябва да съм точен, не витамин К, а неговата форма К2. Значи витамин К2 заедно с витамин Д обосредстват ефект, т.е. те имат синергичен ефект по отношение на костния метаболизъм в човешкото тяло и толкова. Никъде не е казано и никъде не е, ако това някой го промотира, това е въпрос явно на някаква негова интерпретация, даже бих казал медицинска неточност, защото ще ви дам примери за всеки един от вас знае десетки продукти, които се продават, които съдържат само витамин D, не съдържат витамин К. Най-известният от тях, без да им правя реклама, това е Вигантола, който даваме още на бебетата. Той е чист витамин D, без да е добавен каквото и да било друго. Така че, за да се усвоява витамин D в тялото, не е необходимо да има наличие на витамин К в самия продукт. Той трябва да е наличен в тялото, но не под формата на допълнително добавен продукта. Така че тук няма нужда от такъв тип конкурентен анализ. Така, следващия въпрос е Тин Плюс, дали е подходящ за кърмачки? Сега, тук още едно пояснение. Има няколко категории пациенти, към които се подхожда с определено внимание. Това са кърмачки, бременни, деца под 2 годишна възраст. Дори в стандартната фармацевтична индустрия към тези групи пациенти или ползватели се подхожда много внимателно и там се правят специални изследвания. Моя съвет лично, а и предполагам и на компанията, е към този тип потребители да подхождаме внимателно и особено към кърмачките по-добре да не препоръчваме каквото и да било, защото през кърмата голяма част от тези субстанции попадат в бебето, в новороденото. Сега, особено тези, които са с капсаицин, с женшен и така нататък, вече това, което каза преди малко и Бети, като зададе въпродящ, заради фолиевата и другите витамини. Така, но като цяло, моя съвет е въздържайте се от препоръка. Нали, ние да даваме активна препоръка за употреба на продуктите при тези 3 категории. Отново ще ги кажа: кърмачки, деца под 2 години и бременни. Докато не получим все пак някакъв официален, така да го кажа, официална препоръка от компанията, мисля да се въздържаме, защото наистина ние нямаме доказателства в тези категории пациенти как биха се въздействали нашите продукти. Така, каква е формата и големината на всеки един от пластирите? Хубав въпрос, аз мисля, че с него се бях съобразил още в самата презентация. Така, ще ги посоча още веднъж. Епифиз и омега са кръгли пластири, диаметър малко под 3 см и в една опаковка и в един и в другия случай имаме 30 пластира и се сменят всеки ден. Всички останали, изключая само на Тин Плюса, който е по-специален като размер, всички останали съдържат пластири, които са с такъв размер, какъвто някои от нас вече познават от досега. Играх си да ги измеря: дължина малко под 13, ширина малко под 10 см. С тази разлика, че повърхностният слой е леко по-приятен, по-мек, мъхест, като тип точно втора кожа. Така че размерът е по-голям и респективно количествата пластири във всяка една опаковка, с изключение на Body Plus, която е в един пакет имаме 30 пластира, останалите 4, а именно Men, Woman, Gin и Vita Plus са по 25. Но при тях, пак казах го в самата презентация, сега пак ще го повторя. При тях препоръката е да бъдат държани върху кожата между 24 до 48 часа, в зависимост дали гоним мощно, бързо обезболяващо действие, съответно тогава ги сменяме малко по-често, на 24 часа, не на 48 в началото, и дали гоним корекция на вече установени дефицити, най-вече на някои от видовите витамини, витамин В, витамин Д или витамин С. Така, продължавам за въпросите нататък. Трябва ли да се използва цял пластир? Това не го разбирам малко като въпрос.
Предполагам, да, това, което сме давали като съвет и което също и сега предполагам, че ще бъде удачен вариант за всички, да знаем, че при деца под 12 години, между 2 и 12 години, обикновено в медицината казваме, делим дозата на 2, по-лесно се помни, въпреки че в педиатрията, колегите ще ме убият, ако чуят такова твърдение, там всичко се дозира на килограм тегло. Но в случая най-лесно да кажем, при деца между 2 и 12 години половин пластир. При над 12 години вече това ги приема почти като възрастни, съответно цял пластир. Всякакви други интерпретации, нарязани, напръскани, вода, не знам си какво, ги оставам на коментарите и на разказите, на който си реши. Това не може да бъде официално препоръчвано от компанията производител. Така, какъв е препоръчителният период на употребата? Също хубав въпрос и изискаш малко по-подробен отговор. Значи, отговорът може да бъде съвсем точен, ако кажа само така. Зависим от състоянието, заради което използваме пластирите. Ако използваме пластир с цел да облегчи за кратко един мускулен проблем, да речем болка в кръста, която в 80% от случаите се дължи на мускулен спазъм, нали, нещо с което тук с колегите работим всеки ден, то тогава за няколко дена, поставяйки по един пластир на 24 часа, най-вероятно Вита плюс бих предпочел тогава, проблемът ще отшуми, пациента или път човека няма да има нужда повече да ползва за известно време пластира. Тоест той в рамките на няколко дена до седмица ще си е решил проблема. Той ще спре да го използва. В случаите обаче, когато трябва да компенсираме, да речеме, нарушение в нивата на полови хормони, нарушение на фертилност, нарушение еректилни дисфункции и така нататък, тогава, разбира се, трябва да се ползва много по-дълго време. Сега, всички природни продукти, в това число витамини, микроелементи, хербални продукти, те нямат мигновен ефект. Те трябва да бъдат прилагани достатъчно дълго време, за да се постигне този ефект. При хроничните болки, било то ставно, костно, мускулни и така нататък, отново приложението е по-продължително време. И за това най-общо бих казал така. Продукта се използва толкова, колкото има нужда от него, като обикновено това е поне 2-3 месеца. По отношение на Тим Плюса, т.е. проблема наречен отслабване, там времевия интервал, за който работим, е поне 6 месеца. Не с продуктите, въобще говоря, когато правим план за намаляне на телесното тегло, то е минимум 6 месеца, обикновено даже е година до 18 месеца, т.е. година и половина. И през този период, разбира се, Тим Плюса би бил помощник в целта да намалим килограмите си. Той не може да бъде, разбира се, единственото основно средство. Ако такова нещо се случи, най-вероятно човека ще загуби доверие в нас и в продукта, защото ще му кажем, лепи си тези специални пластири и ти ще отслабнеш само, защото ги лепиш. Това не е напълно вярно и трябва да го избягваме като твърдение. Така, за омегата и за епифиза, даже там, може би, срока на използване е поне 6 месеца. При един проблем, наречен високи нива на холестерола, правя един паралел в лекарствата, които се използват, говоря лекарства фармакологични, повечето от тях дори се пият до живот. В нашия случай с омегата поне 6 месеца и разбира се, през този период се пускат контролни лабораторни изследвания да се видят нивата на холестерола, на триглицеридите и така нататък. За епифиза и с частност за проблемите с депресия, стрес, тревожност, нали, това Лети може по-добре от мене да обяснява, но там тези състояния също изискват и друг тип терапия, но тя продължава минимум 6 до 12 месеца. Така че там срока на приложение отново би бил доста по-дълъг. Но за целта, ако имате такива питания конкретно свързани с определени пациенти и хора, които искат да ги използват вече не като средства за подобряване на общото си състояние, ами като средства за преодоляване на даден здравословен проблем, то питайте, пишете в групата, пишете в WhatsApp. Това сме се разбрали с Лети, всякакви въпроси за напред, ако можем на дневна база да отговаряме, но молбата ни на двамата е напишете ги, да ги видим и да можем, когато имаме достатъчното време, да седнем, да отговорим или през следващата ни Zoom среща да ви ги разкажем, както в момента го правя, за да
имаме и вие към нас, и ние към вас взаимното уважение на нашето време. Защото за някои от тия отговори днеска, за да се подготвя, с нощи съм чел няколко часа, различни места, различни източници, за да мога да съм обективен в това, което ви казвам, а не просто да гледам в тавана и да си измислям нещо, защото съм много умен. Тоест, на нас също ни трябва време да подготвим отговори. В някои случаи, както в момента, за различните концентрации и на продуктите, чакаме отговор от колегите ни в Турция, от доктор Идрис. Тъй като нямаме как да имаме за всички отговори във всеки един момент. Така че каквото ви интересува, много се радвам на въпроси, пишете, задавайте въпроси, но моля ви, нека да бъдат в тия групи. Ние сме се разбрали с нея всеки ден, без значение кой къде е по другите ни задачи, да отделяме време, може би в края на деня, да напишем и да ви предоставим отговори. Ако не ги знаем към момента, да ви напишем, че очакваме и в най-скоро време ще ви ги предоставим, когато и ние ги имаме. Това е. Ако имате вие в момента вече други въпроси, давайте да ги обсъждаме. Добре, ако ли няма, нека ти нещо? Не, няма. Да ви благодарим тогава на всички за отделеното време. Само да кажем за Facebook групата, това е идеята, какво ще пускаме. Добре, ако искаш да ги кажеш. Да, здравейте и от мен. Аз го бях написала в WhatsApp групата, сега ще го кажа и тук. Идеята в тази Facebook група е да има всякаква информация, която е необходима за продуктите, за бизнес плана, за въпроси, които са ни зададени, пък не можем да отговорим на момента. Всичко ще се съдържа там, но тази специална група ще бъде затворена само за екипът ни. Сега подготвяме още една, в която ще има вече информация подробна. Тя ще бъде общо достъпна, защото започва с повече интерес и хората искат да четат на български. Тя ще бъде напълнена с продуктовата информация и да, вероятно и там ще всички хора, които искат да влязат в тази група. Най-вероятно там със сигурност в края на седмицата ще пускаме графика за през седмицата, къде ще има организирани презентации за ежеседмичните ни Zoom групи. Аз ще направя и график на мен, може би всеки ден да отделям по един час за онлайн срещи, който иска да влезе в този час. Обявения, да разискваме абсолютно всичко, което го интересува. Така че мисля, че ще бъде интересна тази група, може да я следите какво се случва там. Доколкото си спомням преди днес, гледайки там, бяха до днес 9 души там. Така че, ако някой от вас, които слушате сега, не са се още включили, то нека го направят. От вчера е пусната и активна. Там, разбира се, изисква по настоящен вече 11 члена. Това е добре. Сега ще качим там и това видеото от днес. И се надявам тук бързо да стигнат до всички и да можете там по ключови думи лесно и бързо да си намирате каквото ви интересува. Да. Така е. Тази седмица ще направим и онлайн среща да преговорим на ново бизнес плана, вече да говорим за стратегия, когато се подреждате хората под вас, как е най-добре да ги подреждате, така че бързо да изграждате и по-слабата ви страна, като за в момента само това мога да отговоря до следващия път да ви кажа. Всъщност е много важно да се фокусирате върху човека, да сложите в спонсорската ви страна и всички други да ги нареждате от другата страна в по-слабият ви крак, да го нарека. Това е ни скоро отварям, защото почват много активно вече да се записват, всеки да си изгражда неговия екип и е важно да го знаете това в начало, защото в един момент се получават много хиляди точки в спонсорския крак, а в слабия крак започва да буксува и това означава, че се бавим за времето, възможно за печалба, нали, тя също се забавя, докато изготвите добре стратегията за подредбата на силна и слаба страна.
Аз имам още малко как да го нарека, редакцията на наръчника на Корина. Там излезе много предизвикателство за мен, защото всъщност от румънски трябваше да се преформатира на английски, оттам на български и в момента абсолютно всеки един абзац по-отделно се моделя внимание и време. Остава ми още малко, ще го отпечатаме и ще ви го разпратим, който желае. Така че и това още малко ще приключа. Друго май не се сещам. Нещо, ако искате, питайте. Искаме да попитаме, пускаме регистрация за пакет бронз. В презентацията пише цена 414 евро, а когато отиваме на заявката ни излиза 504 евро. Тази презентация аз се обясних защо е така. Тя е преведена в стара презентация, после направихме нова. Тази презентация бях взела от общото пространство, което в началото, когато стартирахме, всеки един в света пускаше по една презентация от ръководителите и се оказа, че тя е с цени, когато доларът и еврото бяха еднакви. В тази презентация вие ще погледнете за голд пакета, пак пише 1320 евро, по-нагоре пише 1320 долара. Така че получихме извиненията си от собствениците на компанията. Дори те самите предложиха, ако някой се е подвел и се чувства с така огорчение, както го нарекоха те, изпратиха ми една таблица, в която имаше продукти. Ако някой желае, мога да му изпратя като реверанс от собствениците тези продукти, като извинение от тях, че е била пусната стара презентация, която аз, стремежа си да получите бързо информация на български, бях превела. Аз в този случай го обясних, но да, вие още не бях. Да, благодаря ви, не сме го разбрали. Много, пак беше това от моята от желанието ми да получа информация и я преведох тази презентация. И после пуснах новите актуалните цени и новата презентация. Аз за това помолих, пускайки в групата точно тези две продуктова и бизнес план, само тези презентации моля да се разпространяват вече. Това беше молбата и на собствениците на компанията. Благодаря. Моля. И това е. Много ви благодарим за времето, което отделихте в почивния си ден. За някои поне. Знам, други са на работа в момента и въпреки това са се включили. Наистина е важно за нас да бъдем екипи, да вървим, да си помагаме един на друг още от началото. Така и утре до края на деня очаквайте първият такъв седмичен план, който ще ви пуснем съвсем като информация. Първоначално е въпрос да създаваме и този навик, за да знаем всеки един от нас, като си планира ангажиментите, все пак къде какво се случва. И не само за седмицата, ще пускаме, разбира се, и неща, които предстоят. От сега аз исках така да загатна само, че най-вероятно в началото на март отново ще имаме събиране тук, среща за обучение вече върху стратегията ни и най-вече върху ръководството за работа с началните такива етапи на развитие на нетворк маркетинга си. Така че имайте го предвид някъде, може би в дните около 8 март. От сега да знаете, че ще предстои такова работно събиране. Това е вече в средата на седмицата, малко по-предизвикателно, но няма как в други дни да бъде направено. Така че ще ви информираме своевременно и за такива по-далечни планирани събития, за да можете и вие да си ги завадате в графика. Както и вие, ако планирате такива събития и искате на място да съберете хора и ние да дойдем, е добре да ни уведомите така по-раничко, за да може ние да си направим също графика възможен, за да пътуваме, да дойдем на място, да говорим с хора, да направим презентация. Това разбира се, че ще го правим, но ще ни е необходимо малко повече време, за да напаснем и нашият график. Окей, добре, още веднъж благодарим ви и до скоро!